Убитият Мартин Божанов е обект на десетки журналистически разследвания, включително и на Нова телевизия. Преди 20 години, забележете, 20 години, Лора Крумова показва няколко утвърденията за негови имотни измами. Въпреки всички сигнали, той така и не е осъден. Да видим обобщението на темата в новините и влизаме в разговор тук в студиото. 2004 година. 87-годишният Славчо Христов притежава 120 квадратни метра апартамент в центъра на София, докато един ден синът му е посетен от полицаи. Аз съм от МВР-то, дай си паспорта и той не загрева. Дава си паспорта, той снима данните и обрича апартамента за продажба. Оказва се, имотът е продаден на мъж, който дори не познава. Мартин Ангелов Божанов. По време на интервюто се появява Мартин, познат по-късно с прякора си нотариуса. Бягам с камерата. В момента се намираме на обществено място. Добре, какво искате от възрастния човек? А тази жена, която беше хора? Втори случай. Тази жена, болна от онкологично заболяване, притежава 75 квадрата отново на ПП на София. Докато е била в чужбина, жилището й е продадено с подправени подписи на Мартин Божанов. Те сега се крият. И чакат аз да умра. Когато една от страните умре, всичко ще остане тяхна собственост. Всички продажби са минали през нотариус Слави Крашевски. Докторът се отговорила да го продавам. Трети случай. Юлка дори не разбира, че апартаментът ти е продаден. Мартин Божанов. Познавате ли го? Познавам го на брат ми внук. Дни по-рано Мартин Божанов идва на гости. Носи и подарък. Цветен телевизор. И това Мартин Лек. През 2004-та започва разследване. И отпочваме работа по дело на редно. Мартин Божанов така и не е осъден. След убийството му прокуратурата заяви, че тък му били готови да му повдигнат обвинение. Парадираше с прокуратура, с И как завърши това? С ДАНС. Ами, благодаря... А парадираше ли с политическите си контакти? Да, споменаваше, че там па няма кой да го бутне. Нали? С кого споменаваше, че е близък? Ами, индиректно ДПС, Певски. Според бившия председател на Съюза на съдиите Нели Куцкова, Мартин Божанов е влизал в съдебната зала и е заплашвал магистрати. Един от тях е Софийският апелативен съдия Цветко Лазаров. Постъпва сигнал в прокуратурата, че съдията Лазаров иска подкуп по това дело чрез вещото лице. В залата му казват, вие не можете да гледате нашето дело, защото сте корумпирани и вие сте искали подкуп. И това се случва в съдебна зала пред очите на всички. По информация на Антикорупционния фонд, Божанов притежава частен клуб, в който са ходили магистрати. В клуба са влизали със специални карти за достъп. До момента няма отговор кои съдии са го посещавали. И така, продължаваме сега темата заедно с Бойко Найденов, бивш директор на Националната следствена служба. Здравейте, господин Найденов, благодаря ви, че приехте поканата ни да се включите, макар и от разстояние в ефира ни. Здравейте. Вие познавате ли този Мартин Божанов с прозвището Нотариуса, който беше по-късно разстрелян в София? Като казвам, познавате ли го, не визирам някакви лични ваши взаимоотношения, а по-скоро чували ли сте за него? Бил ли ви е известен? За щастие, лично никога не съм го чувал до момента, в който го беше застрелен, но опитвах се да си спомня, но и като дела също не са минавали през мен, за да мога да имам някаква спомен лично. Аз напуснах 13-та година. Какво е това явление, което наблюдаваме сега и на практика сега е публично, медийно оповестено? Имотни измами от преди 20 години, колегата Лора Крумова го е снимала в репортажи и разследвания. Това показахме и сега в видеото на нашите зрители. Как така? Още от преди 20 години такива неща се случвали, а чак сега излиза на публично на практика това явление. И то по този начин. Аз ще кажа една банална фраза. Тя е банална, но е вярна. Корупцията убива. Колкото и да звучи така изтъркана фразата, но помислете си малко. Ако не съществуваше явлението корупция, такива като това лице, паразити в съдебната власт, нямаше как да ги... Защото той не може да решава в кавички дела, да се произнася. Той е някакъв тип посредник. В същото време, ако наистина съдебната
власт работеше така, както трябва и изобщо правораздавателната, той със сигурност нямаше да бъде застрелян и по този ужасен начин, защото все пак става въпрос за човек, който е бил убит по този безочлив начин. Доколкото четейки в медиите, четейки коментари, виждам как хората едва ли не злорастват за това, че е получил заслуженото си. Той не е получил заслуженото си. Заслуженото за такъв тип хора е да бъдат разследвани, предадени, съд, осъдени в публични процеси. За да може да се изпълни генералната превенция на правото, именно това като явление да бъде отстранено от нашата действителност. За съжаление това не става. Чудя се обаче, да, продължете, извинявайте. Да не забравяме другото, че в момента най-вероятно, аз съм почти на 100% убеден, че има поръчител и извършител, тези хора са някъде сред нас. Това иска да кажа. Чудя се обаче как 20 години по-късно ние разбираме за влиянието на този човек. Преди 2 години Антикорупционният фонд са направили разследване. Вероятно и вие знаете за какво говоря. Говорихме с тук колеги от Антикорупционния фонд и разказахме на нашите зрители, че преди 2 години на практика той е бил осветен. За 2 години нищо не се е случило. За предишните 20 също нищо не се е случило. И се чудя, тук някой се прави, че не вижда. Някой премълчава. Стига се до там, че да се заплашват дори магистрати и в Нова, и в BTV. Вече магистрати излязоха с лицата си да разкажат своите истории. Как, по какъв начин точно са заплашвани. Стресиращи изглеждат и тези данни, които бяха изнесени. По начина на поведение и натиск срещу тях. Как се случва това? Дори не можех да повярвам, че нещо подобно могло да се случи и да няма съответни мерки. Ако видях, така както видях, мерките са били, че е сложена охрана, това е смешно. В този случай аз бих посъветвал и бих апелирал да се види конкретно кои са магистратите, които са били длъжни да вземат мерки, да изпълнят своето задължение като прокурори, като разследващи, като съди, защо не и в службите ДАНС, полиция и ГДПОП. Защото когато се каже прокуратурата е лоша или съда са не, това са организации, там работят конкретни хора. И задължително е в случая да се види кой точно, конкретно, като име, да кажем, е взел някаква преписка, стоява тази преписка 3-4 години и той тогава се е произнесъл за нещо елементарно. Тези неща са проверими, тези неща са доказуеми и само това мисля, че би могло да помогне в случая да се разпредпее тази каша. Тоест, казвате да не се гледа само към прокуратурата, а да се гледа и към съда, и към ГДБОП, и към службите дори. Абсолютно задължително е това, защото вижте, по принцип прокуратурата работи само с това, което и бъде представено от службите. Прокуратурата сама не може да води оперативни наблюдения, дела, да прави анализи и така нататък. Там има един конкретен прокурор, на който се възлага преписката и той или образува, или не образува дело. Разбира се, той ако има някакви, да кажем, основания в кавички, може да го бави. Но това са проверими неща. В крайна сметка обаче дейността на такъв тип организация, ако става въпрос на организация, която да влияе в съдебната система по един такъв крайно арогантен начин, е много отдавна е трябвало да стане ясна на службите за и на ГДБОП, и на ДАНС, ако ще. Добре, тук от една страна имаме правосъдната система, обаче от другата страна имаме и политическото влияние, за което се заговори, и то доста сериозно и активно. Днес слушах и Атанас Славов в Здравей България, правосъдния министър към днешна дата.
И цитата, който ви даваме от това интервю днес при Виктор Николаев и Мира Иванова. Контактите му са стигали до най-високото ниво в системата, казва Славов, и продължава твърденията за политически връзки. Също на най-високо ниво. Политически лидери, каза Бойко Станкушев. Пак казвам, ако има такова нещо, то това е доказуемо и проследимо. Доказуемо ли е и как към днешна дата след толкова време? И човека вече го няма, не е сред живите. Ама вижте, във всяка една дейност, човешка дейност остава следи. Едва ли някой си мисли, че с убийството на даден човек изчезва всичко, което той е, до което се е докосвал. Когато говорим за политика, аз бих казал друго. Политиците са тези, които трябва да създадат условията на правосъдната система да работи. Това е тяхното предназначение. И ако те се дадат на достатъчно добра среда, за да може правораздавателните органи и правосъдните органи да работят, това те ще изпълнят своите задължения. Как изпълнява това, всъщност вече политически въпроси, хората го решават на изборите, когато отидат да гласуват. На финала сме на нашия разговор, за да обобщим всичко това, което казахте. Как се случват нещата от тук нататък? Имаме показно убийство. Мартин Божанов, конкретното лице е застреляно, няма го вече. И излизат лека по лека данни за негови, меко казано, законно нарушения. И връзки с политици, с магистрати. Част от които е заплашвал. Как се случва това? Разпити ли се провеждат? Викат се хора? На база на какво се викат? Как става тази работа? Чисто процедурно. На първо трябва да се намерят конкретни данни, в които той със сигурност се притежава в своята кореспонденция, в своите телефони, в своите познанства. Аз мисля, че това са неща, които се установяват в рамките на 3-4 дни, не повече. Оперативните органи, именно това е тяхната задача, да вземат наличното, да го анализират и след това да покажат на прокуратурата и на разследващите кого да разпитат и за какво да го разпитват. Аз само ще ви спомена, че не може съпругата му в този случай да не знае за имотите, които притежават, за контактите, които притежават, с кого се е срещал, кой е ходил на гости, той къде е ходил на гости. Тоест първо от нея казвате се започва. И ако, да кажем, съпругата му иска наистина да си стигне до извършителя и поръчителя на убийството, би трябвало активно да сътрудничи на органите на разследване. Но пак ви казвам, във всеки случай има материални следи, които аз си мисля, че те са го направили, разбира се, вече то мина почти седмица. И в момента трябва да се анализира точно това, което има вътре в тези материали. Трябва ли да се гледа към назначението на втората му съпруга в ГДБОП с особено голямо внимание? И там виждате ли вие някаква конкретна дейност или по-скоро е нещо, с което той да има допълнително влияние, че съпругата му работи в такава структура пред потенциалните му клиенти в кавички? Най-вероятно. Аз не мога да влеза в съзнанието на един такъв човек. Той е просто измамник. Но най-вероятно и това. Най-вероятно, че не е лоша работа, добре платена с съответните осигуровки, с контактите, разбира се, вътре, които може да има. Но това също е много лесно проверимо. Има вътрешна сигурност, която стойността може в рамките на 2 дни да разбере тази жена какво е работила, как е контактувала, с кого, дали има някакви опити за мещателство и така. Вярвате ли, че изобщо ще научим повече имена по отношение на вече хората, които са стоели зад Мартин Божанов, връзките му с политици, с магистрати? Ето вече всичко зависи от... Дали сте оптимист? Питам ви чисто като страничен наблюдател на развитието в правосъдната ни система, в политическата ни картина и така нататък. Не особено. Умерен оптимизъм, защото в крайна случай става въпрос за убийство. Но обикновено при нас този шум постепенно отминава и след това остават само такива. Ехото се чуе.
Благодаря ви, господин Найденов, за това включване в ефира на Твоя ден. Бойко Найденов, бивш директор на Националната следствена служба, в ефира на предаването. Сега, уважаеми зрители, правим една кратка рекламна пауза и продължаваме напред с останалите теми. Останете с нас до 12.